Много е важно да имаме моментът на моите 5 минути свободно време. Не случайно аз ставам рано и много често моите приятели са ме питали защо го правя, защо ставам рано, защото аз нямам друго време, в което да бъда сама. А моето време да бъда сама е важно за мен, защото тогава е моето време, в което аз си правя това, което обичам. Да чета, да медитирам. Това са важните за мен неща, които ме изграждат, които ми дават баланса за деня. Има хора, които искат да бъдат с приятели на кино. Има хора, които искат да отидат на чаша бира с приятели. Важно е да имаме отделният момент с самите себе си. Важно е да имаме момента с приятелите си. Важно е да имаме момента с семейството си. И затова казвам, че можем да разделим денят на 3. Денят активен в работният ми режим, да имам час за себе си и да имам час за всички останали в семейството. Изключително важни моменти са тези. Да бъда със себе си. Да дам време на мислите, на емоциите си, да мога да ги преработвам, да мога да преживея това, което ми се е случило, за да мога да бъда активна в другата ми роля на майка и на партньора.